Ивайло Момер. Аранжимент на Петлюшева. След дебюта на Жанета ще чуем Теодора Добрева, трети курс изпълнителско изкуство. Тя също ще представи песен от Пиринския край. Подготовка на Петю Кръстев. Роман Хубавица. Ah
изучава основен инструмент гадулка в нашата академия, но към департамента изучава и народно пеене, така че ще представи, извинявам се, с тамбура, не с гадулка, ще представи в час свири една песен от Шопския край.